Отново включване. Аз пак съм в затишие леко. Обаче мълчугана хваща топалки. О, пеликанчета се виждат отзад. Да. Давай вади рибата да я видим. Дай нататък. Да видим какво ще се покаже. Не иска да навиди. Опа, лекичко се видя. Мариана. Приличен размер. Хубава е. Доста даже. Не, по-малка е. По-малка е от тази, която скъса. Но е също така хубава мряна. Сега пак ли няма да влезем в коша за пеперуда? Дигай я да видим. В кепчето за пеперуда. Хубава риба. Доста хубава риба. Браво на майстора. Измория да може да я кепнем с този малък кеп. Да. Подай ми го. Мерси. Е, това е кепа за пеперудите. Иха, колко много пеликани се събраха. Иха. Страхотно. Крис, успя ли да извадиш рибата? Да. Да я покажем ли как изглежда в кепа? Да. Едва ме вкарахме. Поне 3-4 пъти изкочи. Ей, сега ще откачим и ще се снимаме с нея. Браво, майстори! Страхотна мряна. Колко е голяма, тате? 3 кг, току-що я притеглихме. 3 кг прасе. Уникална риба, само гледайте колко широк гръб. Страшна. Благодаря ти за удоволствието, което ми направи. Година искам да те стана по-добре. Пожелавам ти го от сърце, тате. Айде да видим. Те смрени, не са заядени. Браво, щигър. След кратко затиши и аз се върнах в играта. Да видим рибката.
Прилично. Опа! Май хубава тя. Тук ставаме равен. 4 на 4. Май ще има дъска. По принцип аз съм фанал повече. Я да кепа. Ето код само да си я кепна. Някъде я закачам на кръпит. Гаси. Отново шампиона. Тък му го изравних 4 на 4. Той изтърва една риба току-що и нов удар. С много добър рън. Да видим какво ще се получи. Добре го изгънала рибката. Браво, майсторе! За сега не се вижда. Ай, ще снимам като наближи. Включване отново в боя. Рибата излезе и е много хубава. Сега ще видим дали ще се покаже отново. Горе-долу 7-8 минути вече борба. Ето го майстора отново. Да видим какво е хванал този път. Доста добра. Доста добра мряна. Дунавска бяла мряна. Страхотна риба. Айде да помагам сега с кепа. Гасим. Работата стана пак. Аз тък му извадих една риба. Не можахме да си издим следобедната закуска. Сега бързо ще... Оха, че се е наяла. Фърля вътре в лодката. Дебела мряна. Връщам я обратно. Усрана всякъде. Кристо вади друга риба. Огася малко да поправя и ще се видим пак при кепването. Отново в играта господин Кико. Вече никак не завижда срещу слънцето. Сега ще видим рибата ще излезе ли. Да не ме удари върха в главата. Тежка битка,
и спечели рибката. За жалост, куката от новата серия на Престън напредаде. Да видим какво ще се покаже. Изглежда ми дебеланка, май. Дали ще иска да се снимаме? Не знам. Прилично. И кораба на разклад хубаво. Седни да паднеш. Няма. А ще режем куката, май. Май. Тъмън ще забави да фана аз риба. Тъй, защото цялата изравнява май с риба. Да. Чакай. Фал старт. Вътре. Гаси. Да. Айде, отивай си. Ето е най-малката мрянка бебе за деня. Христо си хвана. Днеска хвана и майка, и баба е. Ай, връщай я. Да стане голяма. Да видим, няма ли да има удар. Крис, искаш ли да ти покажа как да измериш колко време остава до залез слънцата ти? Виж, вдигаш пръстите към слънчевия диск на хоризонта и почваш да махаш. Гледаш колко пръста остава до слънцето отдолу. Всеки пръст е равен на приблизително 15 минути. Ние имаме още половин час и ще трябва да си ходим. Не. Резултатът е 13 извадени риби. Ще имаме ли още една на човек да ги направим 15? Още две. Трябва да извадим две. Добре, имаме 30 минути горе-долу, дано да успеем. Иначе ще видим след малко един много готин залез. Айде. Добър завършък на деня, нали? Да. Ето го и залеза, който е жесток. Тък му чакаме да хванем последна риба. Кико отново удар. Както казах, ще сменим днеска няколко вида куки. Тия са поредните, които надънят. Айде. Ето, в заключителните минути Кристо отново се отчети. Направо
Ева, тате. Майстор си ми днеска. Да видим рибата ще се покаже ли, слънцето се скри. Час е 6:35, рибки се виждат отдолу. Шест на 7 е резултата за сега, водима се една риба за деня. Тъс може би ще му е втората, да видим. Добра мрянка за финал. На къс повод. От толкова с много късания повода остана 35 см накрая. Аз съм с метър и нещо, той имаше повече удари, явно късия повод беше по-добър. Давай въдия, майсторе. Ми не знам, ще се зави свят. Вземам кепа, айди да я вадим. Тази мрянка гасим. За днеска това. Палим лодката и се прибираме. Айде, чао. Една красива дунавска мряна за финал на риболова. Айде, тати. Давай, връщай и да си ходим. Че имаме път. Доволен ли си днеска от риболова? Да. Браво. Направи страхотен риболов днеска. Направо ма на кефи. Има водиш с 2 риби. Майсторче. Айде, чао.